Това е историята зад филма Squid Game. През 50-те милиардер на име Илън Хък създава тайна игра на частен остров. Той доведе хора от цял свят, които бяха загубили всичко и се давеха в дългове. Той им даде шанс да спечелят 10 милиона долара, ако изиграят няколко мача. Но това, което не знаеха, е, че игрите бяха смъртоносни. Ако загубят, губят живота си. Една нощ след първия ден на игрите през 1965 година. Двама участници, бивши военни агенти, успяха да се промъкнат в щаба, където се контролираха игрите. Те поеха контрола над двама от маскираните агенти и носеха униформите си. Те се преместиха през острова и влязоха в контролната зала. С прекъсване на игрите и срив на системата освободиха всички останали участници. Сега останалите играчи бяха начело и поискаха отговори. Един от маскираните агенти им каза истината. Човекът зад игрите беше милиардерът Илън Хък, който се криел в бункер дълбоко на острова. Така се втурнаха към бункера, но вторият пристигна и излетя хеликоптер. Те вдигнаха поглед и видяха Илън Хък да се усмихва отгоре. Но тогава от нищото мълния удари хеликоптера и рязко падна в джунглата отдолу. Оцелелите се втурнаха към мястото на катастрофата, надявайки се да открият Илън Хък жив, последваха стъпките от останките в джунглата. Но когато стигнаха до края на пътеката, откриха Илън Хък разкъсан от тигър. Истина ли е тази теория според вас? Последвайте ме.